Пациентка съм на доктор Тодоров, който работи в кабинета на доктор Сирачева. За първи път дойдох при него преди 2 месеца с много окаяно състояние на моите зъби. Доктор Тодоров ми прегледа много внимателно, насочи ми лечение, като започнахме първо с зъбния камък. Почистването на зъбния камък, след това имаше лазерно почистване, което ми облегчи много зъбите и устната кухина. За лечението на зъбите се наложи и ми препоръча да се направя рентгенови снимки, които ще помогнат лечението на зъбите ми. Доктор Тодоров е специалист по лазерно лечение, е много внимателен, много добре подготвен млад специалист, който работи при доктор Сирачева. Под указанията на доктор Сирачева ми беше назначено и хомеолечение, с което се подобри състоянието на венците. Сега се чувства много добре. Лекота, при хранене нямам никакви проблеми, заздравена съм, продължавам лечението.